И здравейте на всички, аз съм Божи и днес правим конфигурация за 1500 лева. Доста се постарах за тази конфигурация, така че мисля, че се получи нещо доста балансирано и добре производителност. И с добра производителност, добре, да. Така че мисля направо да започваме. Искам да кажа, че в моите видеа ще получавате доста повече информация от нормално за компонентите, какво е моето мнение за тях и моето отношение един вид. Така, значи първото нещо, с което ще започнем е нашия процесор. Това е именно Intel Core i5 6500. Процесорът разполага с 3,2 ГГц тактова частота и 6 МБ кеш памет. Това е абсолютно достатъчно за всяка една нова игра, да бъде игра на високи настройки и на доста добра резолюция. Не мисля, че 4К ще е най-доброто, но 1080p, макар и да не зависи от процесора до такава степен, той поддържа карта, която сме избрали. Така че нека да се прехвърлим към нея, без да ви задълбочавам допълнителна информация за процесора. Нашата карта е именно XFX Radeon RX 470. И не, това не е референтния модел. Много хора по форумите, които аз така обичам да чета, се заядоха, че референтните модели не са с добро охлаждане и може би до някаква степен са прави, но не съм до такава степен аз сигурна за това, защото аз лично съм с референтния модел RX 480 и не мисля, че картата вдига някакви космически температури, невъзможни за работа с нея. Това е модела, който е с хубаво охлаждане, с два вентилатора и разполага с портовете за модела, един DVI, един HDMI и 3 дисплей порта 1.4. Демек най-бързите дисплей портове. Мисля, че картата е повече от предостатъчна. При добър overclock тя би могла да настигне дори RX 480. И за цената си е една от най-добрите карти в момента на пазара. Може би допреди няколко месеца, преди да започнат да пускат своите модели на картите RX, не бях никаква фенка на AMD, но продължавам да не съм на техните процесори, но след тези карти си промених до огромна степен мнението и смятам, че да си заслужават. Така че да, това е лична препоръка, щом аз съм с подобен модел. Имайте го в предвид. Без повече лични обяснения, следващата част от нашата конфигурация е именно дъното. Това е Gigabyte H110M. Без да признавам цялото дъно, вие го виждате на своите екрани. Какво беше това? Малко информация за дъното. То разполага с доста простичко всъщност. Разполага с два слота на GDR4 RAM. Абсолютно обикновени. Поддържа само 2133 МГц. Но това не е от голямо значение, защото има възможност за някои карти да се оверклокнат. Поддържа интегрейт графиките на Intel, именно Intel HD Graphics. Аудиото е Realtek ALC887 кодек, но мисля, че прекалено навлизам в спецификацията на това дъно, така че просто в заключение мога да кажа, че едно простичко дъно, което предлага всичко, от което се нуждаем. Нашата RAM за тази конфигурация е Crucial Ballistic Sport LT, две плочки по 8 ГБ на 2400 МГц. Защо избрах тази RAM? Защото е ефтина и предлага добри възможности. Също така има и външни пасивни охладители, които ще я поддържат така студеничка, каквато трябва да бъде. Следващото нещо от конфигурацията е нашият хард диск. Това е именно Western Digital Blue. 1 терабайтов хард диск, с какъвто съм и аз. Можех да сложа много малко по-ефтиния, мисля, че около 10 лева. Не толкова малко, но по-ефтиния на Toshiba. Но те предлагат само 32 ГБ кеш памет, което не е добре, особено за хард дисковете. И макар че се го слагам в много конфигурации, смятам, че Western Digital е на по-добро ниво, с по-добро качество. Освен това, кеш паметта си
е от голямо значение и да. Който и да твърди, че хард дисковете не означават нищо, там качваме едно от много голяма част от нашата информация, така че те са си доста важни. Защо казвам много голяма част от нашата информация? Защото в тази конфигурация успях да вместя едно SSD. Това е именно SanDisk Z410, 120 гигабайтово SSD, за което не смятам да давам допълнителна информация, но е достатъчно бързо, за да зарежда нашата операционна система и някоя друга онлайн игра. Аз лично съм с толкова гигабайтово SSD и за сега е пълно на около 50%. Вероятно по-нататък бих имала нужда от по-голямо, но за сега се справям доста добре с това, което имам. Каква е нашата кутия? Аз лично преди смятах, че кутиите са едно от най-важното нещо за въздушния поток и така нататък. Но след като ми се наложи да си взема доста нискобюджетна кутия, разбрах, че това не е така. С малко търпение и внимание, всяка една кутия може да бъде добре подредена и кабелите да не пречат на въздушния поток. Но какво говоря, като днешната кутия нито е толкова отвратителна, нито нещо такова, не е някоя от 30 лева, това е Zalman ATX R1, като кутията на всичкото отгоре е доста красива, и е soundproof, което означава, че компютърът ви ще е още по-тих, като вътре в кутията има едни специални неща, които я един вид помагат за изолирането на звука, да, шумоизолират. Последното нещо, но естествено не на последно място, е нашето захранване. Това е EVGA 500 ватово. Използва се в изключително много конфигурации, това е доста качествена марка, и наистина нискобюджетна. На всичкото отгоре това ефтино захранване разполага с 80 плюс бронз сертификат, което със сигурност е доста добро. Надявам се клипчето ви е харесало, конфигурацията също. Ако искате някаква допълнителна информация или имате идея за конфигурация, каквато мога да направя, оставете коментар или ми пишете по Skype, който винаги е долу в описанието. Благодаря ви за вниманието и ще се видим в следващото клипче. Чао!